Да си призная, когато дойдох тук в квартала, лично за себе си израснах като керамик, като артист, като човек дори. Здравейте, аз съм Ема. И ви приветствам с добре дошли в моето керамично ателие Кривондела. Това е артистичното ми име. И преди почти 2 години отворих това пространство. Осмелих се да последвам моя дългогодишна мечта и да превърна хобито си, заниманията си с глина в работа. И ето ме тук, в квартала. Моето ателие е мястото, където, така да се каже, мога да затворя вратата и да работя, но мога и да я отворя и всеки да дойде и да види какво се случва. Процеса на творчество. От парчето глина, как стигам до ето това тук, до тази чаша. Също така да усети топлината на пещта. Пещта също е тук. И момента, в който се отваря вратата и има хора тук, е нещо, което е истинска магия. Защото в втория етап на работа, когато изделието се глазира, глазурата, която покрива цвета, е абсолютно бяла. И нищо не се вижда. И всъщност, когато отвориш пещта, не знаеш какво ще очакваш. И тогава виждаш как цветовете са прогледнали и колко са ярки и хубави. Различни техники може да се използват. На мен любимата ми е да илюстрирам, да разказвам истории. Определено ми е любима техника върху съдове, които съм си направила, да разказвам история. Другото, което много, много обичам да правя, е да създавам различни герои. Тук станах част и от нещо наистина вълнуващо и много интересно. Станах част от фестивал, нашия общностен фестивал 48 часа Варуша Юг. И това събитие някак си отвори за мен много, много възможности. Да се свържа с хората тук, да се осмеля да осъществя първата си изложба тук, да стартирам, да отворя още по-широко вратите на ателието дори, да поканя хората тук, да опитат дори да направят нещо сами. И така стартирах и работилничките, които правя в момента. Просто се осмелих да ги поканя да участват в тая магия. Първата работилница, която направих и поканих общността от квартала да се включи, беше свързана с проекта Котко Търсачи. Поканих всички да изработим котки, които да приличат на тези, които са по улиците и които храним често или прибираме вкъщи. И след това идеята беше тези котки да бъдат открити. Монтирахме ги заедно с Ани в квартала на различни, така да се каже, изоставени, доста тъжни домове и къщи и места. И играта се състоя по време на миналогодишния фестивал 48 часа Варуша Юг. И хората бяха поканени да открият тези котки, къщи и места. По принцип, работилничките ги посвещаваме на различни теми, за да може хората да помагат един на друг, да си помагат един на друг, докато работят, а и аз да ги насочвам по-лесно. Провели сме керамични работилнички за изработка на чаши, за изработка на котки, декорации за дома. Правили сме чинии с техника, която отпечатваш лятото. Следите на лятото бяхме отпечатали в чиниите. И виждам как все повече и повече хора тази магия ги завладява, да творят нещо с ръцете си. И това ме прави толкова щастлива. И съм им изключително благодарна, защото това е взаимно. Когато виждам какво творят и как това се отразява на ежедневието им дори. И това ме прави толкова щастлива и аз се вдъхновявам за още и още.